Фюриен има 69, тук вече подостава. Добър форсфилд, който блокна доста единици и държи армията на Фюриен назад. Чак сега се активират някои от кулите. Няколко кучета излизат, въпреки че нямат абсолютно никакъв шанс. Доста добър контрол и от двамата играчи. Виждаме още локнати единици, които се приготвят да атакуват. Отново форсфилдове блокнаха доста голяма част от армията, само кучетата преминават. Тук виждаме един инфестор, който фаща Immortal доста добре. И Аеро леко отстъпва. Фюриен е видял този прокси пилон, но в момента няма нужните единици да атакува и да го отстрани. Аеро прехвърля 9 проби към експанда си. От Каминкам Аеро ще напреди доста най-вероятно в следващите минути, защото има 8 работника повече от Фюриен. И виждаме и Robotic Bear, който тепърва се прави. Малко се бях объркал, преди бях казал на Robotic Facility, Robotic Bay, което най-вероятно предвещава, че ще видим колоси, които са доста добра контра на кучетата и като цяло е доста добра идея. Тук все още виждаме Immortal как стои под майнд контрола на инфестора, но виждаме и обзървъра на Аеро, който забелязва ако армията на Фюриен тръгне да прави нещо. В същия момент Аеро праща една проба, явно да скаутне за други експанди на Зерга. И виждаме първите два колосуса на път, като лотва още единици. Докато за Фюриен виждаме още два инфестора и Evolution Chamber. Най-вероятно ще иска да използва Fungal Growth умението или може би още Mind Control, ако успее да направи върху колосите си, ще е доста добре. Също забравим дали той знае за колосите. Не, той не знае, защото Robotic Bay е скрит. Както и в момента се проучва и апгрейда за по-голям рейндж на лазерите на колосите, който е доста полезен. От към единици в момента положението е 12 кучета, 15 хидри и 5 инфестора срещу 9 сталкера, 6 сентрита, 2 колоса и 2 Immortal, което е доста доволно. Виждаме още 3 сталкера да се присъединяват. Армията на Фюриен е малко по-малка за момента и не съм много сигурен дали ще успее да издържи. По инкам двата играчи са горе-долу равностойни, което е добре. Виждаме и проучване на земните оръжия за Протоса, както и още от пилони. Сега виждаме и апгрейда за Range Damage на Zerg плюс Hydri. Като има и 5 инфестора на картата. И двамата играчи изчакват, може би изчакват другия да направи първия ход. Вече има 3 колоса и може би скоро ще видим първата по-сериозна атака от Аеро, от Фюриен. Виждаме и четвърти колосус. Той хроно буства апгрейда за демидж. В същия момент Фюриен тръгна и той. Той има доста хидри, но не толкова много кучета. И 5 инфестора. Срещу съответно доста сталкери и 4 колоса плюс сентрита, което ще бъде доста трудна битка за Зерга, защото виждаме какво правят колосите, направо опичат всичките кучета. Има Mind Control върху няколко колоса, всъщност върху два, точно така, но инфесторите просто не могат да издържат и хидрите не са достатъчно много и най-вероятно това ще бъде края на играта, защото
Не виждам с какво Зерга може да спре в този момент вече Протоса. Просто, както забелязвате от спендинга, Протоса има похарчени почти 2 пъти повече армия. И това беше GG, това беше играта.